Тръгна. Погледни как изчисти косата. Ужас. Маля. Сега трябва да го пратим на някой. Ама гадното е, че аз като го сваля на моят компютър, не се такова, няма звук. Нищо, че няма звук, това не е По принцип то хваща звук, ама не знам защо на моят компютър става без звук. Няма проблеми, че без звук. Погледни как ми прави прическа, отзад ме зализа. На вашия може ли го свалим в мисъл, нещо такова? Чак, ще видя с каква букса си. Аз съм с такова, с USB. Да, ма да видя какво ти е USB. Кое е мини USB като нашото, гледай. Гледам, аз тук го записвам. Той има 9 минути и ще мога да го записвам колко си иска. Погледни. Как му чисти. Да, тя си мисли за своя код. За своя код в момента ми прави прическа. Ето, има си домашен фризьор. Няма нужда да съм. Да не се натровиш с този лак, че не знам какво ще правя после мацо. Да. Сега го носите на... Аз ям михуш косата, но може да останало малко. На ветеринар. Щом сте запазила формата, най-вероятно има малко. Не, тя така си ми остава принципно. Верно? Само като я измия и на такова. Иначе ако ня измия 2 дена си седи така, на втория става на... Ти не си е мияла, така ли? Мих вчера, но днеска сутринта, нали, намоклих само с вода, махнах това и... Не, овералти, това стана. Мацо, ще се натровиш. Толкова дълго не си ме лизала никога. Пристрасти се. Ти се надусаш. Еми. Сега се чува как лиже. Това беше мръснишко, но както и да е. Тя ме нализа цялата. Значи друг път не ме лиже малко такова. Толкова дълго никога. Ми липсвала си. Гати. Тя вижда, че косата ми е за пране. И ми чисти. Те нали знаеш, защо се лижат? Примерно там си омазняват някакви неща. Да. Някакви неща се чистят. И сам не чисти мене. Според нея съм... ми знам, ще си взема душ до вечера или след обеда, мацо. Това трябва да го поснем в YouTube. Да, ще събереш 1,000,000 гласове. Да стига, мамо. Стига да не ти стане нещо, че после не знам къде ще търсим ветеринарен лекар. Ви нямате ли тук? Имам, първи. Какво мислиш, знаеш колко му пука на някой за... Айде го спърся. Погледни това прическа. Гледай каква яка прическа. Аре, стига, спри. Как се спираш, Боже? Аз скоро го имам. Ама то трябва на това да се натисне. Майце!